За поредна година специалисти-кардиолози прегледаха и консултираха десетки граждани безплатно в Деня на сърцето. Реших, защото съм на доста голяма възраст, 83 години и съм от цяло самовладение и затова реших да дойда да се прегледам. За моята възраст, в принцип, нямам оплакване, но все пак един профилактичен преглед, бих го нарекал, е добър, за да мога все пак да видя какво ми е състоянието. Когато има медицинско лице, което да преглежда и казва, че имаш проблеми или нямаш проблеми, е добре. Иначе, когато човек е болен и не се преглежда, да става с дейци, това от сърцето всичко се получава. И тромби, и инсулти. Най-интересното, което не ми се е случвало никога до сега, всеки втори, който преглеждам, свързва началото на оплакванията си след преживян COVID. И си говорим отново на дълго и на широко, за дългия COVID, след острото преболедуване, за това, че месеци наред могат да се чувстват отпаднали. Смъртността от сърдечно-съдови заболявания за Европа е 18 милиона годишно или 33%. В България като причина за смърт от сърдечно-съдови заболявания е около 60%. Причините за тези заболявания в повече от 80% са коригируеми. Това е наднорменото тегло, това е артериалната хипертония, която не е установена, не е лекувана адекватно. Това е начина на хранене, това е стреса, това е обездвижването. Всичко това са фактори, които ние можем да променим. Оказва се, че немалко хора, страдащи от заболявания на сърцето, често пропускали регулярните посещения при специалист заради притеснения с пандемията. Обичайно по-възрастните пациенти, водят ги техни близки, дъщери, синове, и това е всеобща тенденция. Ние все пак говорим и с колеги от други градове. Хората покрай този COVID забравиха, че имат и сърца, че имат кръвна, че имат други оплаквания, други проблеми, други заболявания, които също трябва периодично да наблюдават, да контролират. Поне един път в годината трябва да се провеждат профилактични прегледи, категорични са специалистите.